Какво мислите, ако и днеска ще имаме някоя гостенка в нашата кухнята, ако и тя се казва Симона Пейчева? Тя днеска ще готви с мен, така че да знаете, че ще направим нещо, кой се казва макарони с пилешки сос. Знам, че обича, така че кой обича макарони с пилешки сос, трябва да вземем малко моркови. Приятели, разбира се, че да стане малко по-кубово, трябва да се взема малко чесън, кой е тук. Може да вземаме, разбира се, малко люк. А тук има ли малко селина? Селина. Ето я. Тук, приятели мои, имаме вече и селина. А така, приятели мои, ти да знаете, че... Оу, как е студено тук, как е студено. Ще вземем малко пилешки мезо. А сега, какво имаме нужда за другото нещо, ще го видите сега. Май вече имам нужда от малко макарони. Ето ги, даже ще ги вземам. И бързо-бързо да търсим и малко доматен сос. Бързо ще вземем малко доматен сос и отиваме бързо през Симона с тая фигура. Привет от най-добрата кухнята в ефира. Ако ви се струва по-пластичен, това е сърди сутрешната ми гимнастика. Учил съм се от днешната гостенка, прекрасната Симона Пейчева. С нея ще си играеме едно зачетение на макарони с пилешки сос. Каним ви за жури, но да знаете, че оценки по 30 не се приемат. Макарони с пилешкия сос се прави лесно, но не и за тези, който не знаете рецепта. Понеже съм пич и ме плаща за това, сега ще ви казвам. Трябва 200 грами пилешки мезо, което имам даже да го взема в нашия кладионник. Как сте? Вече знам, че сте живи и ме гледате всеки ден, нали? От 11 часа или 7. Там може да ме видите, а сега тук да оставате. Друго, кое ми трябва, разбира се, е 200 грами макарони, 300 грами доматено пюре, половина връзка целина, половин морков, половин лук, 2 супени ложички, зиктин, сол, черен пипер и 5 златни медали от световни първенства по художествена гимнастика. Последното, разбира се, ще е сега. Медалите не са за тенежерта на Лео, а за бюфета на златно момиче и на българската гимнастика Симона Пейчева. Та-та-та-та-та! И как си? Здравей, Лео, много ми приятно. Че съм също? Твой гост. Ей, аз също да имаше... Много добре се справиш. Така ли? Да. Как е развалено? С готвенето знам, че си най-добрия специалист. Вече с говоренето се пробваш. Много те благодаря. Успешно се справиш. Мерси много. Ви сега аз какво сложи тук? Имаме вода. Даже защо не искам да чакаш ли много. Просто сложиме вода, защото днес ще направим кубави макарони. И просто се сложи вода. След вода, разбираш, сложиме малко сол. Просто малко да ти доста слагаш. Аз обичам солово. Солово ли се казва? Сол. По-соленичко. Не, слънчево. Сол. Добре, значи виж какво продукти имаме. Имаме много малки продукти, така че ще научим някои неща. Само продукти... за мен и тебе, другите няма, няма да дадат. Няма други, това е моите, твоето. Даже може спокойно да сложим вече макарони, защото трябва малко време. А така, вече макарони са вътре. Така. И след това имаме нашите продукти, кой е за нас. Ти, между друго, обичаш ли да готвиш или не? Чакай само да минем тук. Ами да ти кажа честно, обичам много прява много рядко. Много рядко означава никога, нали? Не. Един път на месец. Не. Все пак се налага. Семейен ангажимент е понякога. Между друго, имаш ли дете? Имам. На колко години е? На годинка и половина. И той яде ли макарони или още рано? Ами, знаеш ли, много интересно е, че аз докато тренирах и въобще преди да забременея, не обичах нито макарони, нито пица и в момента, в който забременях, само това ядях през цялата си бременност. Някоя питание. Макарони и пица и от тогава, да ти кажа честно, много често правя вкъщи макарони. Това не е зле.
Между друго, сега, да не ми казваш обаче с сирене и захар там, моля те. Не, с сирене и захар не. Аз като правя макарони, винаги ги правя два варианта, защото аз обичам повече с сметана и с сирената, които са. Да. Докато мъжът ми обича повече с доматен сос, да, и с... Мъжът си е мъж, нали така? Добре, Смиле. Искам само да кажа, че първо всичко много хубава идея, така да направиш два сосови, защото просто може да казваме, че имаш два варианти. Това много е добре. А аз днеска, разбира се, ти направя един вариант само. А този вариант е нещо, кое също не е много така... кой как... какво да е. Това е нещо, нещо, защото се ползва даже продукти, кои, разбира се, от гимнастика сигурно ти каза да ги ползва. Пилито, примерно, сигурно или не. Ами аз последните няколко години не знам по каква причина, но не ям месо. Много рядко ми се случва. Защо почва да ядеш паста, разбира се. Ако мислиш, че това е заместителя на месото, така ще го кажа и аз. Просто, може би, организма ми не изпитва потребност. И друго да те питам е много важно също, кое разбира се за всички спортиви, аз го питам. Какво е вашия режим за храната по принцип или примерно кога тренираш ли преди, какво точно е важно да не се яде, какво е важно да се яде? Знаеш ли, за гимнастичките винаги са се носили изключително дълги и много така много интересни легенди. Как са на диета само на вода и на нищо друго, даже от време на време и без вода, но... Ма верно ли това? Ами сега ще ти кажа от личен опит. По времето на златните момичета особено така са се носили тези легенди и има достоверна истина в това, което се говори. Но определено вече в тези поколения, които... Това поколение гимнастички, в което аз израснах, и тези след мен, въобще не е така. Треньорите се опитват по най-добрия начин да обяснят на състезателките, че трябва да се хранят по най-правилния и здравословен начин. Да не предпочитат всичките шоколади, чипсове и неща, от които се напълнява. Точно да се хранят с зеленчуци, с хубаво месо, с салата. Тъй, че спазваме някакъв режим, но не е драстичен. Не е драстичен, да. Ние тренираме целодневно. От сутрин до вечер. Направо казано, от сутрин до вечер. Тъй, че изразходваме достатъчно енергия. Изразходваме много калории, успяваме наистина да изразходим, ако понякога път сме превишили с няколко килограма, ако сме били почивка или възстановителен лагер, но това е нормално за всеки един организъм. Това е много... Аз между друго това е точно питваме. Аз между друго искам да ти казвам, че какво прави момента. Ти ми каза, че обичаш ли да готвиш, даже понякога, разбира се, и паслата. Знаеш ли какво ще ти кажа? Че готвенето, ако го приемеш за ангажимент, ти знаеш, че трябва да готвиш заради семейството или заради детето, никога няма да е приятно готвенето. Аз готвя, когато съм преценила, че искам да направя нещо интересно, с желание и с мерак, и то винаги се получава. И мога да ти кажа, че никога не готвя по рецепта. А така, по всичко на износ, нали? Така се казва, по фантазията. Абсолютно. Това много добре. Аз също много обичам. Както го виждам на око, така го. Или в тенджерата, или в тавата. А друго също, сега ние сложим езиктин в нашия тиган. Другото, разбира се, ти не знам сега, ама преди сигурно много пътуваш, нали? Ами преди много пътувах, да ти кажа, и сега пътувам, но може би наистина не чак толкова много. Ама какво е кухнята, кой прилагаш ли ти, кой ти харесва повече, като кухнята, къде знам, примерно, кой беше във Франция ти, в кой държавна беше и какво ти харесва? Аз изключително много пътувам и като състезателка, и напоследък, вече когато не съм активен спортист, много често пътувам до Италия, и да ти кажа честно, след като прекратих кариерата си, започнах да опитвам типичните кухни. Докато тренирахме, нямахме тази възможност. И последните две години така съм се опитала да опитам абсолютно всички вкусове на италианската кухня.
Значи искам да кажа на зрители, ние обаче докъде с теб сме. Значи нарязаме на тънко моркови, нарязаме същото сели на много тънко и лук. Това нещо сега чакаме леко да се вари на огън на среден, просто да станем помеки нашите продукти и след това може спокойно да сложим нашото пиле. Между друго, ми казаш какво, опитах какво ти харесва, нали? Обаче кажи ми какво примерно не ти харесва. Примерно аз ти казвам, аз не обичам нали, суши, живи риби, такива нещата, примерно лично аз не ги обичам. Ти имаш ли някои неща? Ами, знаеш ли, от месото аз ти казах, че почти не ям, ако някой път си похапвам, то е бяло пилешко месо. Тъй, че това е единственото месо, което аз и приготвим вкъщи. Не обичам някакси да не използвам крайни думи, но не обичам да пипам друг вид месо. Не ми е приятно. Ще бе чурба? Не ми говори. И аз също не съм фен на това нещо, обаче виждам толкова любовта българин дава за този шкембер, чурба, че направо няма думи. Ама искам да ти кажа, че българската кухня наистина е много хубава. Не казай така, че... Точно така ще кажа. Сравняваме с италианската и мисля, че си поделят първото място. Не, това, че с италианска може би, че ние имаме по-богата на кухнята, обаче вие имате страшно много хубави рецепти. А повече отиваш в вътрешни градове, повече отиваш в село, повече намириш хубави рецепти. Както се казва, бабините госби. Точно това, да. По селата и по малките градове се спазват повече, отколкото в столицата. И даже това, че ми харесва много, е факта, че кога се отивам примерно някъде в някой град, в провинцията, просто там срещаш ли сериозно идеалната кухнята, българската традиционната. Точно това. Сега не изложим обаче. Добре, казвай нещо да ти помагам. А ти обаче виж, точно кога свърши всичко ми казаше да ти помагам. Сега изложим малко черен пепер. В интерес на истината аз не обичам да режа и да беля лук. Сега обаче, Симона, ние изложиме моментът е за пилето. Виж какво направим. Знаеш ли, аз може би ми е някак от спорта останал, но избягвам и в начина по който готвя и дори когато съм на ресторант, не обичам да си поръчам и да ям неща, които са пържени. Винаги предпочитам задушеното или вареното. И също така и в къщи, когато приготвям нещо, избягвам... по този начин. Въпреки, че когато го опитам, наистина е вкусно, но... Обаче ти е малко странно, да. Ама знаеш кое че... Избягвам мазните неща и пържините. Проблема е, че много голям процент от заведение, като много хора, разбира се... Готвят по този начин. Не само това е, че другото е, че ползва продукти, кое примерно не е зиктин, като го правим ние, а просто го пържи с... Мазнина. Даже с кокос, с крема от кокос, аз не знам тези работи. А въпросът е с мазлината, кой не е много така приятна за вкуса. А ние просто го ползваме, като вижда с зиктин. Да, защото пак е добре като храната. Ние в момента сложим вътре парчета от пиле. Как се казва? На жулиен, нали? Защо? Така на големи парчета ли ги режеш? Да, и защо? Аз ги режа на много ситни мънички. Кефи ми, какво говориш? Браво, моята мила момиче. Искам да ти кажа, че ние след това сложиме малко соса. След малко преди да сложиме паста вътре, пак ще ги изкараме нашото пилето. Защо? Защо ще направим на малките парчете? Добре, не е ли по-трудно, след като вече си ги сложил в тигана, да ги вадиш и да ги режеш на по-манички? Да, по-трудно е. Обаче има и защо. Защо? Ако ти ги сложиш на много тънки, рискуваш ли просто да стане нещо като каймата? Тук трябва в тази вид паста, трябва просто да се сеща парчете. Сега няма да го направим много, много. По-леко по-мъки, да. Обаче въпросът е, идеята е точно това да стане малко по-едри. Просто да ги фащат, защото сега фащат вкус на соса и всичко. Защото ние сега ще ги оставим тук за 2-3 минути просто да преми от доматен сос всички тези продукти. След това ги махнаме и ги нарязаме отново на малките парчета. Кой разбира се, че е малко по-трудничко, обаче стане малко по-интересно. И второто е да се направи малко шоу в телевизия, защото пак ако ние изложим всичките мезенци, такива работи, казваме, свършим всички. Значи аз да ти кажа честно, готва по най-лесния и бърз начин, не като теб да си играя. Сега. Да видим и понякога. Аз знаеш как обичам да пробвам паста. Защото тук в България обичате да ядете много мека паста. Аз по принцип, като сигурно знаеш, в италианската кухнята се ползва... по-твърдичка. По-твърдичката. А сега, Симона, ще направим това нещо, което ти казвам. Разбира се, ако трябва да го направим за всички парчета, пиле ще стане до утре. Така че ние ще вземаме, разбира се, някои от тези парчета. Ще ги нарязаме на малко, още по-тънко. Защото по принцип ние изложим малко повече пилето, защото това е, може да се казва, че е за малко повече порция като сос. Просто ако някой може да остана малко, може да остана в хладилник, може даже в фризер да остана този
Сос е просто да се ползва, да, кога има нужда. Винаги го казвам как е нещата. Без проблеми може да го направите, никой не ви не се скарате. Не се скара с вас. Важното какво е? Кога сложите нещата в фризер, приятели, няма да ги скарате, после да ги карате отново, защото това е нещо, което не е много приятно за здраве. Така че просто правете, ако трябва, малките порции за монопорция, примерно. И кога имате гости, просто изкарате отново от фризер един продукт и така нататък. Сега, тук има мезо, просто тук намаляваме доста нашия сос, защото стана малко по-гъсто. А ние сега ще вземем една видица, извинявай, ще минавам отзад. Ама дади, да ти асистирам сега, защо съм тук? Добре, ти нищо не ми даваш да направя, как да се науча? Само да намерим една видица, защото тук няма видица, да знаеш. Така че няма видица. Не искам да, защото ти трябва да знаеш, че тук не е лесно да се намери нещата. Ама аз не знаеш. Виж как голяма кухня имаш, трябва всичко да ти... Да, да е на място, и аз така си казвам, какъв ще направим. Така. Защо аз винаги, ето, виж, и проче да го нарязваме, не искам просто да се цапиш ти за това. Добре. И просто ги нарязваме на малките парчета, как казаш ти преди малко, нали? Де, защо не ги направиш на малките парчета, защо ще го направим сега. Тук и сега да ти питам, какво яде твоето малкото? В принцип, купиш твоето дете, какво... Ами, какво яде? Знаеш, че малките деца трябва да се хранят доста разнообразно. Да. И тъй като е хубаво всеки ден да дадат различна храна, не както примерно много от семействата в България, жената готви, един-два дена си яде яденето, после на следващия ден, аз това не го предпочитам. Винаги да е малко по-различно. Да, и се старая 2-3 пъти седмично аз да готвя, а пък през обедното му меню и все пак всеки ден да има разнообразна храна, съм го записала на детска кухня и това съм спокойна, че дори да нямам време да направя нещо, то ще получи добра храна, сготвена, там се готви всеки ден. Все пак е, всичките подправки са съобразени за това, че децата не трябва да дадат толкова солено. Да, разве си имат здравни неща. Да, и общо взето вече яде абсолютно всичко. О, достатъчно голям е, опитва. А зъби има ли вече? Има 12 зъба. 12 ли? Да. Много добре. Всичко яде, но категорично все още му забранявам да яде сладки неща, т.е. от сорта на шоколад. Не даваш ли? Не, още не давам и предпочитам по-късно да... Ако ще стане малко по-големичко, просто спрати го тук при мен да помага. Така ли? Да, добре. Да научим и да готвим. На същото време може да видите, зрители, че аз нарязам на малки попърченце пили. То ти още по-тънко го направиш. Не, добре. Така, добре. Значи, точно вид на Симона аз го нарязам. На същото време... Знаеш ли, Лео, аз да. Може да не готвя често, но определено имам доста... Да. Познания в тази област, тъй като моят брат е готвач. А! Да. Е, това е изненада за мен. И от доста години работи, смисъл. А къде е? Тук в България ли е той или просто? Да, да, в България, но да ти кажа честно и той иска да замине в чужбина. Да работи? Да. А като готвач? Пак като готвач, така, да. Не може да го ради аз някъде. Добре, да ще ти се обада тогава. А той добре ли е като готвач? Да, да, той повече от 15 години почти вече работи. Да. Завършил е такова образование, не е просто на собствена воля, тъй че от него е така доста интересни рецепти. Знам, макар и да не ги правя всичките, но съм се учила от него. А от някои нещата от него. Успяваше да ме изкуши, докато бях гимнастичка. А той кухнята българската, нали? Българската кухня иска да кажа. Ами, дай, традиционно българските неща заповядай. Мерси, приятели. Ги прави също така и доста разнообразни други рецепти готви. И какво се казва? Нали знаеш, че по принцип се казва, че винаги се казва рецептите на баба, точно така, така. Аз примерно научи много нещата. Десерти е нещата, които обичам повече, кой баба ме научи. Имаш ли някои рецепта, кои останат ти на сърцето и кои обичаш ли примерно да казваш, това е рецептата на баба или на кое? Ами знаеш ли, аз по принцип... Нещо правя, аз дължи пастата вътре, да знаеш. Такъв голям тиган няма. Моите са по-манички. Трябва да си взема такъв голям. Той е моното порция. И какво казваш, значи? Аз малко... Или си по-модернизирана. Много странно, да. Не се храня, не обичам много готвени... така ли? Манджи, да. Точно така, по-български манджи не обичам много. Тъй, че доста странен ми е начинът на хранене, но определено има една рецепта, която научих от моят брат, която...
доста трудно я изпълнявам, но ми харесва все пак. Напук на това, че казах, че не пържа, тя е с пържене. Точно, да. И както ти спомена в началото, тя се прави с кокос. Кокос? Да. А всъщност... то е тънка ли е случайно? Или е дебела? Кое дали е тънка или дебела? Той какво беше? Някой... Не, сега, това са пилешки... С кокос ли? С кокос, да. Аз мисля, че ми говори за някой десерт, тортата или нещо такова. Пилешки филенца, нарязани на тънко обаче. Да. Преди това се слага филето в разбито яйце. Вътре... Искам да те питам защо. Ето, не ми даде да ти кажа рецептата. Не, тя точно това, тайна. Защо, да, защо не ми дойде тук на гостите стари цята? Ами, ти не ми каза. Е, как не? Значи, не ме попита. Отново. Добре, ще я направим тогава. Или ако знаеш колко тебе... вкусно става с кокос отгоре. Страшно ми направо. Се, даже, много хрупкови... ми интересно, да, даже много ми е интересно ще покажа. Да знаете. Сега пак искам да ти повторя какво имаме вътре. Значи, вземаме макарони, макаме вода от макароните и ги изложиме тук от тигана за още една-две минути. Как виждаш ли, продължавам да разбъркам. Просто това нещо го направи да приеме цялото соса вътре в макарони и вънка. На същото време нещо, което аз не правя днес, е да ги пробвам. Разбира се, аз винаги преди да ги давам на гости, ги пробвам и да после да ти казвам липсва нещо или имам нещо такова, така че ги пробвам. Страхотни ли са? Чисто по-италиански най-хубавите много макарони. Много нежни като сос. Не тежка, това много е важно. Сега, макароните с пилешки сос са готови след минути. Пред това време Симона ще ми учи да прави гимнастични моста. Нали тук? Сигурен ли си? Май, да извикаме една линейка пред да седи. Ако ме няма след паута, значи съм мъртъв. Или сериозно контуза. Привет отново от кухнята на Лео. Тук при мен е Симона Печева, с който забъркаме макарони с пилешки сос. Вижте ги и кажете, не заслужавате ли максимални оценки за техника и изпълнение? Така че може спокойно вече да ти ги сервираме, нали? Давай, замери ще дегустирам. Ще дегустираш ли, как не? Само ще ги направим малко по-красиви. Виж как стана. Вземаме на хубава чинията, сложим в страдата. Сега малко ти говори като индианец, нали? Виж, много добре това. Си говориш. Добре. Вземаме горе, защото разбира се е малко по-важно да има малко мезенце пилето. Малко така ли правите в ресторантите? Месото отгоре надолу няма нищо. То е тайна на ресторантелско, разбира се. Виж как е. И към край да стане малко по-красиво, Симона, ще сложим малко розмарин. Обичаш ли розмарина? Давай. Добре. Виж как е така. И отстрани може би малко... Нали лесно се маха, няма проблем, ако не го обичам. Между друго, ние ще направим така. Ела тука и тука да ги ядеме, защо така това ли е, ще стане. Разбира се, да. Добре, Лео, пробвай сега ти само иска... Да съм сигурна, че са хубави. Да, сега ще го пробвам. За да си забъркате макарони с пилешки сос, не е нужно да сте италианци или световни шампиони по... Художествена гимнастика. Това е лесно за нея. Следните продукти обаче е абсолютно задължителни. Сега, 200 грами пилешко мезо, 200 грами макарони, 300 грами доматен сос, половина връзка целина, половина моркови, половина глава лук, две супени ложички, зектин, сол и черен пипер. Вижте как двамата с Симона направим всичко. Макарони с пилешки сос. Сваряваме макарони в посолена вода. Нарязваме моркови на купчета, целина и лук. И запържим в закитин. Добавяме пилешки мезо. Добавяме доматен сос. Изваждаме мезото. Нарязваме на малките парченца и ги връщаме в тиган. Накрая добавяме макароните. И ги сервираме. Ето, че какво ни забърка Лео, свърши. Утре Симона няма да е тука, за да придава грацията на кухнята. Отивам да тренирам утрешно филе от зипура с сос от домати, за да може да компенсирам липсата. До утре, чао! Благодаря ти, Симона, същото. Благодаря, Лео. За да се забъркате макарони с пилешки сос, не е нужно да сте италианци или да сте световни шампиони по гимнастична. Не се служавате ли максимални оценки на техника, като чисто се щитамах, като бъдат пълни пълмани и това и така. А? Кой ще казваме сега? Кажи! А? Направо се разпотява.